Хей, здравейте, приятели! Отново намерих още една турбичка, този път съвсем изненадващо. И ще го отворим заедно. Така, какво ни чака от днешната турбичка, искаме да видим какво са ни подготвили за 3 евро. Почваме. Имаме някакви чушчици. В добро състояние са. Духаят добре. Прески са седначи. Друго какво излиза? Имаме една краставичка. Авокадо. Някакъв вид биосалат готово за употреба. Тя е в добро състояние. Тайско зеле. Две малки. Почнали да малко да обяхват, но като махнем 2-3 отстрани, пак е добре. За една салатка. Така, продължаваме. 2 био банана. Те са в добро състояние. 1, 2, 3 портокала. Този път са портокали. И миналия път, като бях срязал, издаваха портокали. Не беше грейпфрут, а портокал. Сега ни чакат 3 портокала. Имаме пак био мини банани. Те са в добро състояние. Продължаваме. Имаме 1, 2, 3 мандаринки също. Добри са, здравички са, не са меки. Така, продължаваме. 1 лимон. Той е в добро състояние. Така. Спанак. Той е в добро състояние. Колко грама е? 125 грама спанак. Имаме една камара домати. Няма да ги изкарам всичките, ще ви покажа тъй вътре. Около кило и половина, може и 2 кг домати да има вътре. Пак да ги проверим. Да покажа да изкарам. Има някои, които наистина вече са тръгнали да се заминават, но има и хубави. Я да ги броим колко са на брой. Тук са 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 домати. Ако броим и тези, 17. Това малко. С пръчката, те даже са откъснали от пръчицата. Така е. Това беше изненадващо. Ходих днеска да пазарувам и хоп, срещу мене Lidl турбичка, която е от 3 евро. Бях изненадан. Имаше доста турбички. Взех си едничка. Докато се върна да си взема още една, бяха свършили. Затова препоръчвам ви, наистина няма да съжалявате, ако във вашия Lidl магазин срещнете такава турбичка, пробвайте. Всяка една държава е различно. Тук, където аз живея, е 3 евро. Преди в България беше 5 лева, сега може да е паднал на 2,50 евро. И тъй. Много ви благодаря, че останахте до края. Надявам се, ще има и следващата част. Ако пак попадна по време на пазар на Lidl турбичка, ще направя ново видео. Благодаря ви, че останахте до края. Наистина ще се зарадвам много, ако ме подкрепите с един коментар и цъкнете камбанката, за да ви извести с новите ми видеоклипове. И най-важното е, абонирайте се безплатно. До следващия път. Чао!